Какво става? Облечен съм като кошар, защото ми е студено. Преди няколко дни някой от вас открих къде живея. Ева, пичове, страхотни детективчета. Това е. Какво е това, бе? Какво е това? Да сложи от милионите. Преди 4 дни на вратата ми чука съседката и ми каза, че на двора има някакви деца, които крещят моето име. Евала, при което мен ми става пределно ясно, че някой от вас е открил къде живея. Обличам се, слагам си кило. Тогава станах, облякох се, обух се, слязох долу и се гушнахме, снимахме се и си поговорихме малко и в Фейсбук списахме после и всичко беше много яко. Благодаря ви, че сте отделили от своето време, сте дошли при мен да се видим, да снимаме и така нататък, значи адски много за мен. Благодаря, Ева, че сте намерили къде живея. Всичко ток. До преди 1 час. Отново се чука на вратата ми. Аз се насирам, защото принципно нямам приятели, няма кой да дойде на моята врата. И с мъжки глас казвам: кой е? И чувам: о! Здравко! И как почва топурката долу по стълбите. Аз казвам: не и този път. Бях скачили до вратата. Ми. И почукаха на нея. Излязох бързком, те бяха вече надолу по етажа, бях останали двама пичове, с които аз успях да поговоря. И им обясних, че така не се прави, нали? Благодаря ви отново, че сте отделили до времето си и не сте направили всичко това. Но трябва да вложите личното пространство. Аз не съм казал къде живея с причина. Ако исках пичовете да идат в моята врата, ще чак да кажа къде живея, нали? Имам пъпки. След като се разбрахме, че пичовете няма да дойдат повече, надявам се, се върнах и разбрах, че са ми оставили ето това. Това е плик. Също така бях оставили ето това сокче, което вече е свършило. И ето това яйце, което е свършило. Да видим каква играчка имаме. О, боже мой! Не! Падна ми с... О! Падна ми с шибания. О! Не мога да го... Клещите помагат винаги. Имаме тапа за гъс. Какво по дяволите е това? О, имаме туториал! Това е тотем. Какво? О, боже мой, това е пастел! Имам си пастелче. Така, време е да отворим продукта. Това също между другото от книгата. Благодаря. Да четем! Весела Коледа, Баки! За Георги от Георги от Каспи. Сгреших го! Няма проблем. Здравко! Той знае името ми. Хаштаг гълъбче. Хаштаг Коледа. Хаштаг пише Грозо. Пишеш много по-хубаво от мен. Фенарт. Съседката ми каза. Тази съседка. Задъра Баки. Грамотен. Евала. Знам къде живееш. Подарък. Отвори на видео. О, боже мой!
Как да серем видео тук? София 1000, пощенски код 69. От фен-клуб Баки. Обръщаме отзад. Крием номера. За вената. За вената. And за Здравко Балабанов е изакал вената. Смачка. Да. Боже мой, моля някой, ако може да разчете това да го направи в коментарите, ще съм адски благодарен. Е изакал вената, смачка. Смачката. It's your boy, Баги from Bulgaria. Но адски много благодаря, време да отворим какво има, махни се. Време да отворим. Ето това тук. Антракс. Има толкова много неща. Money shot, както казва Идуц. Това май не трябваше да го правя. Айма още. Money shot. Съжалявам, че копирам лифи. Съжалявам, че копирам майдъпс. О, това е прецедент в българската комюнити. Бомбане! Според нещо, което ми прави впечатление, това са тези бомбонки, които се казват мимки. Бомбамае! Не! Бомбони! Не знам дали виждате тук. Благодаря. Време е за писма. Това е първият фенарт, който съм аз. С моркови, предполагам. Това предполагам е морков, това нямам идея какво е. Но мисля, че и той е морков. Благодаря. Няма нищо написано, благодаря адски много. Прибирам го ето тук. Ще бъдат окачени всичките. Това ме кефи. Отвори на видео, няма! Кефи ме, наистина готино, ево. Това е официалното писмо от фен-клуб Баки. Ще го прочетем след малко. Баки the Snowman. О, а не мога да чета. Баки the Snowman. Това съм аз. О, боже мой, това съм аз. Изглеждам толкова криминал. Има ли разлика? Ой, Ево, много благодаря отново. Извинявай, че е на лист от тетрадка. Просто made this in час. No problem, пич. Ево, благодаря. Не мога да рисувам Николай Калянов. Благодаря ти, Николай Калянов. Ей, не казвай къде живея, моля те. Това е от книгата Бътъла. Това е от книгата Side to Side Comparison. Ето ги. Благодаря, адски много. Между другото, купете книгата. О, имаме графити. Николай Ралеков, много още. Сигурно ти казвам правилно името, съжалявам. Но благодаря адски много. Имаме Майнкрафт тематичен сноумен. Имаме тематичен Майнкрафт сноумен. Паките сноумен. Никола Давидов. Благодаря ти. Толкова много никите. Майнкрафт. Благодаря ти много. Паки. От Теди. Благодаря ти, Теди. Ти не си Ники. Уоу! Имам голяма глава. Самит. Рисувам и пише много грозно, не се притеснявай, аз съм така. Предполагам се подписал, благодаря, не мога да го разчета.
Не мога. Благодаря. Оп, и последното е на лист. Това е най-професионално. На лист хартия, баги Snowman, благодаря. Яхме зърна. Благодаря. Ние сме момчета, които дойдох в петък на нахално до вас и съседката ти се не може да те обезпокои. Весела Коледа, баки. Сега, пожелание от всеки един от нас. Никола Иванов, дано вдигнеш 100 000 абоната в близкото бъдеще, продължай се така с клипчетата и успех за напред. 333. Николай Раляков. Не знам дали така си изговаря името ти, съжалявам ако го бъркам. Весела Коледа, баки, жив и здрав, 100к съби, очакваме стрелния бутон да не отида на вторични. Няма отида на вторични, ще отиде тук на стената. Весели празници и продължай се така. Книгата Кърти, бро. Купете си книгата, много е яка, наистина, аз много се кефа. Спойлери. Теодор Цветанов. Весели празници и успех през новата година. Нашата малка тайна. Благодаря. Нашата малка тайна. Не казвайте къде живея. Симеон Цанков. Весели празници, баки. Пожелавам ти всичко най-хубаво през 2017 година и не спирай да ни забеляваш и дано скоро стигнеш 100к съба. Чао! 100к съба, втория английски ми канал. Абонирайте се. Абонирайте се за английски ми канал, но той е такъв с причина. Напишете на български отдолу, защото е английски канал. Английски канал. Български канал. Английски канал. Български канал. Да. Благодаря ви адски много за милите думи. Значи много това въобще си направихте труда да дойдат до нас и да оставите такова нещо. Това е, значи адски много за мен, благодаря ви. Но уважавайте личното ми пространство. Има Facebook, там може да се оговориме, да се видиме навънка по-адекватно от това да идете ми чукате на вратата. Благодаря. Ако правиш коледно видео, бихме се радвали да прочетеш това на глас или нещо подобно. Весели празници и нека всичко написано отгоре да се сбъдне. Благодаря. Чао! 3. Адски много благодаря. Ето това е листа в целия му... Това е листа в цялата му прелест. Благодаря, че гледахте. Мога да последвате в Instagram, Facebook, Twitter и може да се абонирате в английски ми канал, но английски ми канал е такъв с причина. Той е на английски. Затова ви моля да пишете на английски там. Благодаря. Има доста интересни клипове, където аз карам моето колело по едни подлези и се прибивам. И е доста готино. Like, subscribe, watch. Благодаря, че гледахте, абонирайте се, банани, компот, нямам приятели.